Айде, Сашко! Браво! Браво, Донко! Точно така! Сашко на топката! Мони малко по-напред! Моля готов да не се подава там! Без защитник! Ляв кал, Антонио, десен кал. Изложи го! Браво, Мите! Давай назад! Браво, Мите! Браво, добре! Двамата сколко? Да. Мите, лев кал. Мите, по-напред! Мите! Ти си Стиляне! Тръгни с нея! Браво! Там, Бобо! Тръгвай, Митко! Браво, Тони! Бързо решавай! Айде, кой излиза? Дай му път. Пак! Там, Антонио, по-напред Стиляни колко! Сашко! По-напред! Още и ти си! Браво! Удар! Вкарваш! Браво, бе! Браво, бе! Браво! Даже още първия път като Браво, Мите, добре! Браво, Тонка! Браво! Браво, Коко! Айде! Давай! Пусти ръката, Том, Мите! Мите, пусти ръката! По-бързо действай! Мите ти! Антонио, излиза Земя! по-напред! Земя, добре! Бяло, Митко! Остави, Митко, тягне! Ти си там отговаряш! Стилян трябва да събере! Да не те лъжат само, мини по-напред, Витка! Бобо, съча! Тони, песи! Айде, тръгни напред, тръгни! Тичай към вратата, влизай! Тичай! Браво, бе, шут! Шут! Браво, бе, Мите, бе! Браво, добре! Тони! Добре беше! Чекай се! Браво, Том! Добре беше! Нека Не бе, не ти бе! Стиляне! Ти си защитник! Тони! Играй му! Ей го кот! Браво! Бобо, айде! Виж, там Тони! Там Тони, докато се Давай, чува! Бобо! Дани на място на Мони, Коти, така Дани! стой, Коти! Назад! Не така! Бобо! Спокойно! Браво! Ей го котето! Айде, Саше! Браво, бе! Тръгвай! Отвори се ми така! Отвори! Бобо, стой така! Пак я търси, Коти! Коти, ти си тук! Мите, бегай по-напред ти! Мите, нека той да Оставя на колко бега напред, бе! Тони ския! Без топка некъде да видим! Айде, Сашко, браво! Взей Христия! Не може да се тръгва ли? Не може! Ево! Чукай бързо на Мите, дай му бързо на Мите! Тръгвай му, бе! Тони иска! Бобо! Бобо! Тони, тръгвай към вратата, не настрани! Шут! Шут! Браво! Мите, остави я тая! Там! Браво, Коко! Стиляне, ти отговаряш, тук внимавай! Тонка, тръгвай! Ей, Тони, не стой при Коко! Дай на Коко! Виж Коко! Стили не там бе! Добре, браво! С лице! Дай му да бие! Неудобно, пак да я търси! Браво! Браво, Коко! Добре, браво! Добре, има как се удар да стане. Добре, далечния да търси. Целият вратата, момченце! Не бързай, я тръпни. Тони, тичай повече, Тони, пресивай повече! Коко, друг! Коко! Бобо, къде трябва да ти? Другия път ще влезе Коко! Да, точно така. Вижте, той е с него. Да. Точно така. Тони, да. Тони е там. Сашко, влизай вътре! Бобо! Ама, Боби, айде сме се към Айде, Тони, иска да тя подаде. Стиляне, Стиляне, айде бе. давай на топката! Стиляне, ти трябваше да тръпнеш. Стой, Сашко! Като има тъч. Айде. Дай на Стили! Много лесно там, Боби! Его кот. Дай, Сашко, Мони, не! Браво, Коко! Мони, гледай отзад! Пак я търси. Сашко, Айде. Браво, бе! Напред искам да идем. Бавно е това. Дай ми то. Взе си я! Виж ли Мите? Браво. Добре! Мони, Тръгни напред! Тръгни си, дай Коко! Браво! Е така, ако я вкарат... Браво, добре! Засечеме там. Мите, играй. Изпълняй. Тони, вземи я Стой така. Колко викни му. Бобо, ти, Бобо, да не е! Браво, Стиви! Браво! Добре. Тони, изчекай го сега, изчекай, Тони! Добре. Тук малко височина препа да й дадем. Баба! Играй. Бързо, бързо, дай му! му я, бе. Дай му, бързо, бе! Мите, Мите, виж Стили! Стили виж! Стили виж! Ей, Митко! Дай му да играе, само да следи. Мони, дай назад! Бобо и Дани там, близко един! Мони! Стиляне, стой. Мони! Браво! Там! Вижте! Браво! Мите, Браво, браво! колко, бе. Тони, търсенето! Шут! Браво, добре! Много добре! Добре беше! Е, Тони! Добре беше! Тони! Изтичай разговор!
Мите! Айде сега. Тони надясно, Тони. Тони ти! Тони ти! Отивай натам, отивай. Отив с едно. Добре, ама Топката! Мите, отваряй, Мите! Добре. Тони, Вземи, айде, вземи! Сам! Мони, сляв крана, Монка! Монка, граф, Коти, огледай се, бе! Мите, движи се! Викни му на Тони! Тони! Браво, браво! Браво, Стили! Браво, Стили! Тонка, това е бързо, искам да се пада. Браво, Тонка! Той сега не бързай. Чекай го там, Тони! Мите, там ще правиш, Мите! Ей! Ти си, Мите! Коци, поведи аз вътрешната част, де! Контролът ти е лош! Само дероте да не черпи експосната. Поведи аз вътрешен! Ти повеждаш външен! Бегай по-назад, така. Мите, Ти готов! по-назад! Ти си колко? По-бързо я играй! Добре, ама сте много близо там! Браво, Тони, Тонко! отвори се! Браво, Стили! Тръгвай на скорост! Мони, ела към мене, Мони. Мите отворен, Мите! Отваряй, Мите! Лъжи го навътре, Ти си, навътре! Мите! Ти си! Дай на Мите! Давай, нищо няма, давай. Коци чист! Добре! Браво, бе, Коци! Пала е там! Вставай. Тони! Подай още първия път към Митко наляво! Браво! Тонка! Много е гъсто там за... Тони, дай, пала назад. Славов изпълнява, Мони, ела тук при мене. Митка, назад трябва да дойдеш! Към мене! Към мене! Да, пази я в игрища! Давай, Мони, ти си, Мони. Стой Браво, на бе, отгоре. Коци! Призи, Алекс! Славов, назад. Браво! Браво, Алекс! Дай я потъча, Коко! Мите, тичай! Излезте сега! Мони, ти. Колко ти си? Не бързай! Айде на глава. Коци, дай на Митко, бе! Браво, Стиляне! Стиляне! Браво, Стили, браво! Добре го видей! Чудесно! Тонка, 2-0 е вече, Тонка! Боби! Тони, айде, засили се. Тони, айде, вкарай, тази. Ей! Митко! Към вратата ще идеш, към вратата! Към вратата! Тони! Трябва цели вратата да я дигнеш. Разбра ли, Тони? Вратата оцели. Мите, готов, Мите! Готов да си! Мили към вратата! Към вратата! Давай, изпълнявай. Давай. Браво, Нишко! Митка, няма! Влизай, Боби. Браво! За малко гол беше, браво, добре бе. Боби, ти си отпред, Боби! Дай, Стилян! Сам! Добре. Баба! Добре, Славов излез, Славов. добре, Мони, стой там, Мони. Браво, бе, Стили, бе! добре, Стилян! Браво! Айде, Орлета! Браво, Стили! Ето, тръгна добре, Стилян! Тони, подскачаш като ученичка, бе, бата. Не ме гледай така. 39%. Ти си, Тони! Спокойно, Бобчо! Викни му, Коко, викни му! Браво! Тръгни, Стилян! Тръгни, Стилян! Излез, Коко!
Избърза! Томка! Добре! Избърза малко. Поведи си още един-два пъти, ще идеш по-близо до вратата. Айде! Айде, отивай, взимай, може! Не бързайте, внимавайте! Не бързай, гледай го! Гледай го! Тони, бързаш, Тони! О, пак се тръпни, Тони! Към вратата ще освободиме место. Айде! Чакайте, знам. Пробвай я! Шут с едно! Прав! Браво! Добре, добре. Добре, беше. Добре, бе. Тончо, Тони, по-голема дъга, да ти е удобна да биеш. Добре, Коко, добре. Тока трябва да движиш без топка да е. Боби, ти си напред, бе, Боби, бе. Да насочиш. Взел, Антонио! Марко, дай го! Тръгвай, его с едно! Дай я остра на нападател, който беше. Спокойно, бе. Тони, една топка не може да бъде. Тук трябва да дадеш остро на Антонио. Хайде, Саше, наша. Колко ти си, колко? Техна е. Бяло каза. За кой е тъча, бял? Бял, нищо, айде, върнете се. Изчакай да отива на място. Остави му место. Оп, Боби, тръгвай, сам! До края сега! Между двамата, Антонио! Тоци, гледай, гледай, гледай му. Стили, викни му, бе! Играй, Антонио! Айде, викни му! Защо спиме? Ей, няма да има гол, ако я оцелеше вратата, ако я вкараш. Защото си тръгнал директно от тъч. Освен ако не